Това тази кубиците там на едно дърво. И ако не на 10 метра ще окей, но той също. Точно съм. Тоже. Може да се правата ли е да му излизаме нещо така? Не може. Не можеш ли? Но може да му избиеш. Може да бутнеш да го Иначе не може. Ама да го избиеш. Не, айде като го дадеш, по-късно като го избиеш. Сега те не влизат на Даши нищо му оправят. Не, Бог, е слушай как това. Това е това, не види си какво. Е, така не може да ама, така. Не мога. А дома му спрета му вижда. Защо, защо не може да те въщи всичко друг. Аз много му фарам го бъдна надолу. Не мърли. Не. Защото много му изкрива ръката. Значи, доколкото аз знам, че те може да го буташ, може да хвастиш. Специално нямаш право с ръка да упражняваш физически натиск върху инвентара на пътника. Ако сега бутне и тук да речем. По-скоро то на практика с рамо или някакъв... с тяло е нормално, това дори без да искаш, то се случва там. Да, но въпросът е да не му правиш така. Да, инвезиваш. Той е отвечето на вече. Само за малко ще застана пред вас да пискам. Стоим поят сега, ако искаш. Да, глупо мисля, че един на дясно. Да, един в дясно. Естествено, май и Юли. Е, кой дух? Ай, ще паш! Да, там бе, смак му ми. Е, не може ли да не просто да сега? Дали, че са щаси, да се чем тесно. Това е дребна, че се помира и така. Може ли, скачай! Айде! Айде, това е това! Това е това! Това е това! Дай, наступай! Удай! Стой, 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 Аз моля ли беше като слушал битката, да си оплакнаха.